Здравейте! Днес ще ви покажа как да обновите софтуера на дисплея си до последна версия. След като дисплея вече е заредил, приемаме предупрежденията. И така, отиваме на меню, система, диспетчер на софтуера и съответно избираме проверка за актуализация онлайн. От тук показаните трябва да изберем първото, което е преглед на актуализации за дисплея и избираме бутона следващо. След което изчакваме дисплея да се провери за налични софтуерни версии. Отнема известно време, докато ги намери. Необходимо да изчакате, докато се появят. И така, ето дисплея ни откри софтуерните версии, съответно необходимите, които са задължително са избрани. Другите се отнасят за неща, които към момента не ни е необходимо. След което натискаме бутона изтегляне и изчакваме докато изтеглянето приключи и ни даде възможност да инсталираме току-що изтегляния софтуер. Изтеглянето отнема между 5 и 10 минути, в зависимост от покритието на конкретния оператор. След като се изтегли софтуера, продължаваме напред и натискаме преглед инсталация. Тук ни показва кои софтуерни версии ще бъдат обновени и съответно натискаме бутона инсталиране. Приемаме съответно бутона и изчакваме докато дисплеят инсталира софтуера и зареди наново. Той ще се рестартира. Изчакваме докато зареди самостоятелно отново. Така, след като се обнови софтуера, ни излиза и това лицензионно споразумение за софтуера, което трябва да слезем най-отдолу за стрелката, да сложим отметка, че сме прочели правилата и условията и да приемем. Това ни излиза ръководството за дисплея, което е вградено в самия дисплей и дисплеят е обновен. Ако влезем сега да проверим в меню система, диспетчер на софтуера, системна информация, виждаме, че е до последен софтуер. Обновили сме го на 8 януари 2026 година. Това е.